самозния, невещественни Боже, слава силе Твоей, Господи!
Богородицу и Преснодеву Марию. Пресвятая Богородица, спаси нас. Спаси и поменувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предади. Тебе, Господи! Як те паче тебе, с небе славу сливаем Отцу, и съедите Духу, и не им пресне веки.
светците, стружите плоти и огню предайте мя. Радующийся отиду к жениху моему Христу. Я же молитвами Христе Боже, милости Твоя не спасли и спаси ни, то я страдания совершаюсь тебе верно. Калите Духи, Пале Добропасни, калите Духи, Пале Госпицание, всякое дихание, да молитвами.
Слава Победи Богу и на земли мир, во в человеках во Духу Небесе. Хвалим Тебя, благословим Тебя, поклоняем Тебя, славословим Тебя, благодарим Тебя, великий я ради славы Твоя.
и с верою, благоговением и страхом Божиим входящи в бой, Господу помолимся. Господи, помилуй. Освятейшем Отцем нашим Неофите, митрополите Софийским и патриарсте Долгърстен, честен пресвитерстве во Христе Дядостен, Отцем Кричти Люди, Господу помолимся. Yeah.
Yeah.
Amen.
святи безсмертні, помилуй нас. Господи, спаси благочестивия, Господи, спаси благочестивия, защото всички сте синове Божии
чрез вярата в Христа Исуса. Всички, които в Христа се кръстихте, в Христа се облекохте. Няма вече и юдейн, ни елин, няма роб, ни свободник, няма мъжки пол, ни женски, защото всички сте едно в Христа Исуса. Ако пък вие сте Христови, тогава Авраамово семе сте и по обещание наследници. Казвам още, наследникът, докле не връстен, с нищо не се отличава от роб, макар и да е господар на всичко, но е под настойници и домоуправители до определения от бащата срок. Така и ние, докле бехме невръстни, бехме поробени под стихиите на света, но когато се изпълни времето, Бог проводи своя син единороден, който се роди от жена и се подчини на закона, за да изкупи ония, които беха под закона. Hey.
благовестителя Светаго Апостола и Евангелиста Матея. Слышим Святого Евангелия. Мир на свете. От Матея Святого Евангелия чтение. Иде в страните Тирска и Сидонска, и ето една жена Хананейка, като излезе от оня предели, викаше към него и казваше: помилуй ме, Господи, сине Давидов, дъщеря ми излезе мъчи от яз. Но той ни отговори ни дума, и учениците му се приближиха до него, молеха го и казваха: отпрати я, защото вика по-одирени. А той отговори и рече: аз съм пратен само при загубените овци от дома и Израиле. Но тя като се приближи, кланяше му се и думаше: Господи, помогни ми. А той отговори и рече: не е добре да се вземе хляба от чедата и да се хвърля на псетата. Тя каза: да, Господи, ала и псетата ядат от трохите, що падат от трапезата на господарите им. Тогава Исус й отговори и рече: о, жено, голяма е твоята вяра, нека ти бъде по желанието ти. И в тоя час дъщеря й здравя. И ти благовествуваще му. Тебе Amen.
Ой,
благочестиви православни български народ, правителствующих синхрит и христолюби воеводство, да помянет Господ Бог во царстви свое всегда и присно и во веки веков. Седеше Бог по сам нашия университет, митрополита Софийски ме подвяха Бога си, посвещете ме Бог миром Богдани ме го пастрил, да помянет Господ Бог во царстви свое, сега ни присвоим веки веков. Несвещенически, дяконски и монашески чин, да поменето Господ Бог во царстви свое, сега ни присвоим веки веков. Блаженно починалите и незабравими наши православни български царе, блаженно починалите наши екзарси Антон, Йосиф и Стефан и блаженно починалите и незабравими наши патриарци Кирил и Максим. И всички от века представили се православни архиереи и иереи, дякони, монаси, монахини, християни, свещеници, послужили в този свят храм, да помене Господ Бог в своето царство, сега и винаги и во веки веков. Блаженно починалият наш освободител Александър Николаевич и всички войни паднали на бойните полета за освобождение на нашето отечество и вярата ни, да помене Господ Бог в своето царство, сега и винаги и во веки веков. Титурите, дарителите, богокрасителите, предстоятели, служещите, настоятелите, пеещите, трудещите се в този свят храм. Вас и всички богочестиви и православни християни, да помени Господ Бог за своето царство, сега и винаги и во веки веков. Наш Христос Богу предави.
ни присни во веки веков. Господа.
победною песом, поюще, вопиюще, взивающе и глаголюще. Yeah.
Егоже, даруй Светинто им Церква, в мире цела, честна, здрава, дългоденствующа, право правеща, Слово Твоя истини. И даш нам единим и усти, единим сърцем, славити и воспевати, пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сина и Святаго Духа, нині и присно и вовек и веков. И да будут милости великого Бога и спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. Мир всем.
Твоего, с ним же благословени си, со пресвятими благими животворящи Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Святая, святым.
Днешния ден, 4 декември, отново се връщаме във времето на първите три века от новозаветната епоха, за да прославим една от многото мъченици в християнската история, света великомъченица Варвара. В историята на християнската църква са неизвестни няколко жени светици, които са избрали за свой жених Христос. Всички те са се отказали от своя живот изцяло и отдавали земните си дни в служение и молитва на Бог. Много от тях, подобно на света Варвара, просияли като мъченици, но всяка една по различен начин ставала вдъхновение за християнския и спасителен живот. Света Варвара живеела в края на третото столетие в град Илиопол. Нейната майка починала, когато била още малка и тя израснала само със своя баща. Тъй като света Варвара била много красива и умна девойка, нейният баща я затворил в висока кула, за да не могат прости и незнатни хора да гледат нейната необикновена красота. Живейки в високите палати, девойката намирала утешение за себе си, когато гледала от тази височина Божите създания и съзърцала небесните светила и красотата на земния свят. Тъй като живяла на осамотено място и нямала възможност постоянно да разговара с някой, тя често денем и нощем гледала небето и се стремяла да разбере творението и да опознае Твореца. Веднъж, когато дълго съзерцала небето и била обсето от силно желание да узнае кой е сътворил неговата прекрасна висота, шир и светлост, тя си казала: един трябва да бъде този Бог, който не е създала човешка ръка, но сам той, като имаш собствено битие, със своята ръка осъществява всичко. Един трябва да бъде този, който е прострял широтата на небето, утвърдило основите на земята и просвещава свише цялата вселена с лъчите на слънцето, сиянието на луната, блясъка на звездите, а земята украсил с различни дървета и цветя и я оживотворява с реки и потоци. Един трябва да е Бог, който всичко владее, на всичко дава живот и всичко промисля. Когато станало време девойката да се омъжи, баща я извел от мястото, където живеела до тогава, и заръчал да си избере жених. Тъй като той трябвало да тръгне на път, поставил дъщеря си свободна да излиза от дома си. Тогава тя се запознава с християни, които й разказали за Христос, за неговата проповед и живот и как той бил изпратен от Бог Отец
за да благовести за истинския Бог, който сътворил небето и земята. Така света Варвара намерила отговори на своите въпроси, които ден и нощ се задавала и които не намирала в физическото. От този момент тя била кръстена и в Христовата вяра и прославила триединния Бог, като се старала да стане достойна за името християнка. Тя прекарала повече от времето на своя живот в размишления за Бога. В такова настроение на духа тя веднъж дошла на онова място, където по заповед на баща ѝ се строяла баня с два прозореца. Като наблюдавала как в видимия свят са изразени волята, силата и мислите на невидимия Създател, девойката искала и в човешките дела да се изразят Божиите тайни. Затова тя заповядала да направят в банята вместо два-три прозореца, в знак на Пресветата Троица. Когато баща ѝ се завърнал от път, я попитал дали си е намерила жених. Тогава тя изповядала, че е станала християнка и не мисли да има друг жених, освен Христос. С изненада той научил за промяната на банята, която заповядал да направят. Като знал, че това е направено по искане на дъщеря му, той я повикал при себе си и я запитал защо е изменила плана на постройката. Варвара смело отговорила на баща си, че го променила в чест на Светата Троица. Пламенно вярващият в физическото баща се разгневил и забравил за любовта към дъщеря си и я предал на управителя на града Мартиян, като го помолил чрез различни изкушения и мъчения да я върне в физическата вяра. Увереността и непоколебимостта в Христос на великомъченицата била несломима и никакви ласкателства или мъчения не били достатъчни да я променят. Дори по време на своите изтезания, тя често вдъхновявала присъстващите за укрепване във вярата. Тогава управителят, виждайки, че не може да промени вярата ѝ, стигнал до неизбежното да бъде убита чрез отсичане на главата ѝ. Самото обезглавяване на света Варвара изпълнил собственият ѝ баща, който бил толкова заблуден от езическата вяра, че не пожалил и единственото си чедо. Това негово действие Бог не оставил ненаказано и той и управителят били поразени от грамотевица. Братя и сестри, не бива да мислим, че с убийството на всеки един от мъчениците приключва неговия живот. Напротив, след телесната смърт много от тях ставали повод за укрепване на вярата, чрез чудесата, които давали увереност на другите християни, че Бог съществува. Празнуването на светите мъченици, което е причина за нашето спасение, достава голяма сладост на душата на благочестивия човек, защото празнуването на мъчениците и молитвите към тях е за опрощаване на греховете, изцеление на болните, утешение на скърбящите, сила на слабите, спасение на грешните и веселие на душите. Понеже, когато хвали мъченика, Бог се прославя и хората биват приканвани към небесните добродетели. Светата великомъченица Варвара се прославява в целия християнски свят и днес тя е почитана както от православни, така и от католици. Нейните свети мощи се пазят в Киев и са повод за големи тържества и служби в нейна преслава. Затова и ние днес сме се събрали, за да я прославим, а заедно с нея да прославим и небесният наш Отец. Амин. Господи, помилуй.
Вярвам, Господи, Туда ми е преди си Лисин Христос, Син Бог, живава, прошед ми грешния спаси от нищо, преди сме се живели, си е само от чувствите, от си е само, че с нея кръв, я мисля, бъде бе помия, ми просим прегрешение, моя водна, не водна. Я ще сложим, я ще дима, я ще веден, я веден, изподомил, но служен, пречисти, пречисти, които тайм възстановление, грехотните жизни, вечно, я се казва. Юлиана. Я съм Божия тарабиня, Юлиана, с тялото и пръста, нашето Исус Христа, съм пощадена ги пъти за вътре живота. Очистява се Божията рабина. Трябва с тях, като на Господа наше Исус Христа, с пощаване и вечен живот. Амин. Очистява се Божият раб Йоан. Святой Христа на Господа наше Исус Христа, с пощаване и вечен живот. Пример, който е показател
на свещеното писание на дело, когато Христос каза, че ще ни намразят и нашите отци, майки, братя и сестри и ще ни популят, ще ни гонят заради Неговото име. Такъв пример виждаме в житието на света великомъченица Варвара, тъй като нейната глава пада от тялото, именно съсечена от своят баща. Днес празнуваме и паметта на един велик учител на църквата, свети преподобен Йоан Дамаскин. Свети преподобен Йоан Дамаскин ни дал и ни дава много за светото православие. Той написва една уникална книга, един уникален труд, който всеки един православен християнин е длъжен да прочете и длъжен да има като настолна книга. Това е книгата точно изложение на православната вяра. Бог в своят промисъл прославя хора и личности по различен път. Ето този велик учител на църквата, мога да кажа, който излага православната вяра точно и ясно в храмът и в манастирът на Свети Сава Освещение, е бил писар на Дамаския халиф. По стечение на обстоятелствата и злоухищрение на дявола, неговите врагове или враговете на православната църква, гонителите на светите икони и тези, които казват, че иконите са били окултни и ние сме вършим идолослужение или се покланяме на някакъв култ, а не на Бога, правят така, ще нарека с днешната дума една интрига, и така се случва, че Бог допуска халифът да го осъди и да му отреже ръката. Светия Йоан, имайки вяра в триединния Бог, уповавайки се на Божията милост и на съдържителството на Бога, отишъл в къщи, където имал икона на Божията майка. И като защитник на светите икони, защото той не се е покланял на това, което е направена иконата, а се е покланял на образа и не само се е покланял, а се е молил образът, който е нарисуван на иконата, да бъде молител пред Бога. Той се е молил на първообраза. Ако виждаме икона на Света Богородица, на Света Богородица, ако виждаме на някой Божий угодник, на Божия угодник, той се е молил на Света Богородица да му бъде възстановена ръката, да бъде излекувана. И действително Бог го помилва. Изпадайки в сън или припадайки от кръвозагуба, свети Йоан Дамаскин след известно време се събужда, вижда, че ръката му е изцелена и на мястото, където е била отсечена с меч, имала само един червен белег. Тогава той взима тази икона, прославя Бога, прославя Света Богородица, прославя всички светии, става един от защитниците на светите икони и поставя на иконата, която е била негова семейна, поставя трета ръка в чест на благодарност към Света Богородица. И така, взимайки иконата от дома си, защото той е знаел, че повече не би се върнал на предишното служение, а имал желание и въжелал да се уповава на Бога, да служи на Бога, да бъде един достоен православен християнин и с трудовете, с делата си, с това, което е написал и което така е дал на православната църква, да прослави единствено Бога и да напъти всички нас, които и днес се докосваме до Неговите трудове, именно в Православната църква, да ни напъти към Царството Божие, да ни напъти да бъдем истински Божии чада. Тогава той отива и приема монашество в великата лавра на Свети Сава Освещени, чиято памет не случайно празнуваме в утрешния ден. И там
той се отдава на служение Богу. Служение, което е достойно ние да го възпяваме, да го възхваляме и не само да го възхваляме Него, а да възхваляме Триединния Бог, Отец, Син и Светий Дух, тъй като Свети Йоан Дамаскин допринася за православното богослужение. И днес ние се ползваме от Неговите творения. Октоихът, или така нареченият, или преведен на български осмогласник, е дело на Неговите ръце. Боговдъхновен от Светия Дух, той написва тези богослужебни последования. Ние всички да се събираме днес в православния храм и да ползваме тези текстове и да прославяме Бога. Ето как Бог прославя по различен начин своите угодници. И ние, бидейки различни по образ, образ човешки, а не образ Божий, защото нашият образ, който имаме всички, Божият, е именно нашата безсмъртна човешка душа, която ни е дарена от Всеподателя Бога, сме длъжни всеки във своите трудове, във своите дела, така да служи, така да работи, че да прославя нашия Отец Небесен, за да ни прослави и Той и да ни прибере в своето небесно царство, където е непрестанна радост. И имайки дръзновение да се събираме заедно на молитва, по молитвите на света Варвара, която днес празнуваме, по молитвите на св. Йоан Дамаскин, ние да имаме и милостта Божия, Бог да ни облагодатява, да снисхожда върху нас и да приемаме най-съвършения дар, което е тялото и кръвта Христови. А ние ги приемаме във време на Светото Таинство Евхаристия, във време на Божествената литургия, което литургия ще рече обществено дело, а именно обществено дело, когато се събираме двама или трима на едно място, тогава и Бог да е с нас. Поздравявам всички вас, пристъпили днес в Божият храм, да отдадем Богу слава, поклонение, славословие, да отправим своят сърдечен молитвен зор пред престола на славата Бог да ни дарува с всичките си милости и благодеяния. Поздравявам Отец председателят на този храм, свещенослужителите, църковното настоятелство, певците, които подражават на пеенето на светият преподобен Отец Йоан Дамаскин, и ви поздравявам от името на Негово Светейшество, българският патриарх и Софийски митрополит, като преподавам Неговия отечески благослов и дай Боже да бъде благодатна седмицата ви, да бъде благодатен постът ви и с радост да пристъпим в великият празник на рождението на Спасителят, Господ наш Иисус Христос. За много и много благодатни години, честит и благословен празничен ден. Ваше високо преподобие, благодаря от името на църковното настоятелство, на храмовото духовенство, на мое смирение, че дойдохте днес и чрез вас да благодарим на Негово Светейшество, за това, че благослови нашата молба. Днес имаме тържествена богослужба в чест на света великомъченица Варвара, чието мощи тук се покоят вече 60 години. Днес имаме юбилей. И искам чрез вас да предам на Негово Светейшество нашите искрени си нови благодарности, пожелания за крепко здраве, да не представя да се моли за нас и да знае, че в наше лице има едни искрени служители на нивата Господня и че непрестанно и ние се молим и за Него, така че в единомислие да вървим в пътя на спасението и да градиме църквата Господня на земята, за която сме призвани, може би от рождение. Един празник, благословете за нова година. Ваше високо благословенство, отново се обръщам към вас, брати и сестри, въз основа на думите на отец Василий. Аз съм свидетел и свидетелствам и свидетелството ми е истинско, че в тези тежки дни, в които ние живеем, Негово Светейшество, нашият кириарх, нашият ангел на църквата, действително предстои с дързновение пред престола на Бога на славата и се моли
за укрепване на душите на всеки един православен християнин в нашата родна православна българска църква, за духовни сили на всички духовници, които са в богоспасаемата ни Софийска епархия и тези духовници, които служат в българската православна църква, да бъдат действително ревностни служители, да бъдат проповедници на Словото Божие и проводници именно на Божията благодат. Уверявам в това, тъй като имам радостта да съжителствам заедно с Негово Светейшество и всекидневно да виждам Неговата молитва, да имам Неговото благословение и най-голямата радост от Негово име да ви благославям, да ви така преподавам Неговото благословение и да свидетелствам за Неговата отеческа любов и Неговата патриаршеска молитва. Отново да се сарадваме в днешния ден, заедно в празникът на света Великомъченица Варвара и на свети преподобен Йоан Дамаскин. Честит и благословен празничен ден! Благоденствено е и мирно е житие, здравеше и спасение, и всем благое поспешение. Подаш, Господи, Святейше, Отцу нашему Неофиту, митрополиту Софийскому и патриарху Българскому, правителствующему Секвиту и Христолюбиву, Его войство. Предстоятелю, свещенослужителем, настоятелем, святаго храма сего, всем благочестивим и православним българским народом, правителствующим